Какво става, хора? Днес ще е първи клип, на който ще гледам. Както виждате, в каналът ми днес имаме един чест за отваряне. Rocket Knight. Както видях аз, както виждате, съм 9 левел, 7 от 10 000 и видяхте ли го? Ако сте го видяли, Kingdom Cards 2 в 2 Draft Challenge започва след 12 часа и 37 минути. Така че, който ще го цъка, да лайкне. Сега, ето го и дека. Ice Wizard, Fireball, Mirror, Wizard, Hawk Rider, Балон, Zap и Rage спел. Но, както видяхте, да, качих 7 арена и спечелих Бърби арените, Royal Giant, гардовете, Клон спел го спечелих от Challenge. Също можах да си дигна Giant Skeleton на 3 левел и вижте какво имам тук. Лава Hound. Да, ето, легендарна карта, Damage 45, Damage per second е 36 секунди, Hit Points е 300, горе-долу колкото на един King Tower, Pulse Level първи, Hit Speed 1,3 секунди и така нататък. Значи, ето този ми е дека, но съм си направил ето този нов. По-скоро този нов. И сега ще тъкна 2-2. Да видим с кой ще играем днес. Гъс. Так. Значи той сега има Witch, ще пусне. Добре, значи аз обичам да се напарам от тази страна и елимизирам. Сега пусна един Hawk Rider да бие по Inferno Tower. О, бандитка. Това е нещо ново за мен. Вече не съм виждал много бандитка на 7 арена. После ще ме видя декът. Би трябвало да е много добър, защото ми е бандитка. Това е лошо. Това е много лошо. И ето, това ще направим така. Да се надяваме, че сега ще го вземем. Лошо. Взехме го. Добре, се знам, че съм нещо. И да видим, пак съм аз. Ще пуснем един Hawk Rider. Мали за тука! И си пазя запа за спаркито. Сега ще играя с минипек. Вау, грейвиард. Добре, това беше гадничко. Но не вярвам, че моят Драгон. Пускам тук да не играя с тях. Hawk Rider напада, но няма да може да ме спре. Рейдж спелам. Много добра карта според мен. Добре, това беше тъпа техника от някаква страна. Това беше гадничко. Да запнем тук спаркито. Това ще бъде готино, ако убием спаркито с нещо. Вау, убием Уизарда. Добре. Сега се надявам, че ще бутам кола. Даже и двете коли. Двата тавара. Това беше лошо. Имам за сега се схарча това. Запа и се схарча и хаоса. Изглежда да победим. Yes. Както виждате, победихме. Чакай.
искате вие на моят да видя как е на моят съотборник дека. Да му видя профилчето, ще стара и той. Battleram, Mirror, Skeleton армия, Skeletons, Witchка, Baby Dragon и това. Farsight и Rage. Най-използваната негова карта е Witch. Чакай сега да видя моята най-използвана карта. Е Hog както си мислих и аз. Еми, това беше. Надявам се да ви е харесало. И ако ви е харесало, пръснете един лайк. И се видим, когато се видим. На видео.